Дай ми едно. Биби. Там? Там ли ще го оставим? Я дай го на мама. Браво! Браво! Така. Как се казваш ти? Ама. Как? Как се казваш ти? Кажи как се казваш? Виж се косата. Лоша. Как се казваш ти? Не. Какво не? Тата го няма. Ще дойдеш ли при мен? Ще дойдеш ли при мен? Да? И си дойдеш? Колко те обича мама? Не. Кажи ми. Не. Колко те обича мама? Не. Не те обича мама? Не те обича мама. Е. Ало. Give me a kiss. Give me a kiss. Не. Give me a kiss.